Добър вечер, започва Денят он ер. Аз съм Ганиел Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите на водещите теми. Размисли за култура в некултурни времена, говори Вежди Рашидов. На прицел е НСО, защо питаме генерал Румен Миланов. Битката за БНБ ще се стигне ли до нова процедура? Коментар на доцент Емил Хърсев. Австрийският канцлер в Москва. Първа среща на Путин с европейски лидер от начало на войната. Анализ на Илия Лазаров. Време е да започваме. Защо споделеното от министра на културата Атанас Атанасов видео във Фейсбук взриви гилдията? Питаме Вежди Рашидов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Господин Рашидов, това приличаше ли ви на тест? Видеото на Атанас Атанасов, знаете, една голяма част от гилдията вече поиска оставката ми. Първо, на мен това момче ми е симпатично, защото наистина е едно много младо и красиво дете, но и тези млади хора, които в последния мандат тук на парламента стана една мантра, да се говори за млади, нова генерация. Да, но когато се управлява държавата, това са много високи отговорности. И то много сериозни отговорности. Тъй, че младостта понекога, той не е порок, но може да стане доста сериозна свинщина. На това ли ставаме свидетели? Да. Вие казвате, на мен не харесва това момче. А това момче, общото ми е симпатично. Той е едно младо, красиво момче. Добро дете, но не е за там. Като казвам, не е там, защо не го... Той още с една детска психика не му е ясно къде се намира. Министерството на културата е едно тежко министерство. Жалко, че понекога премиерите не разбират смисъла на това. И не можеш да събираш хора, които заслугата му е, че помагал, почистил или ремонтирал нещо в едно читалище. Защото по тая логика, ако правим министри и читалищните функционери, в България читалищите са 4300. И всички тези хора години наред се движат. И те са недофинансирани читалищата. Те са особен хибрид, да ги кажа. Колкото са под опекунството на държавата, толкова те имат и своята самостоятелност. Но аз по-скоро искате да си кажем няколко думи. Когато един премиер си подбира екипа, с който ще носи отговорност, защото тук не е само си правим и министър, но и тежките отговорности. Тъй като ресора на министерството касае не да ходиш на театър и да се радваш на представление, а да разбираш от механизмите на това изкуство. Те са много, не много често, понеже пропагандният елит, освен като отиде на театър, вече и друго изкуство за него няма, но има много сериозни изкуства. Поети, писатели, композитори, художници и то големи. България има около 10 са световно значение художници. Само че до тях държавни пари не стигат. За съжаление, значи, това не се говори. Но читалища се управляват, археология, още какво, много неща имат. Библиотеки, кина. Всичко това е един голям, огромен ресурс, който държавата ползва. Като ползва, той трябва да знае и неговото значение. Това е една сфера, първо от много известни хора. Много често съм казвал, че тази сфера на културата са най-пискливите, с най-голямо самочувствие. Защо? Именно, защото са по-публични певци, музиканти, лико това, което казахме, творците, и те са малко чешит. Всички творци сме малко бамбашка хора, да викаме, но никакъв случай не става въпрос за лудост. И когато подбираш екип, трябва да знаеш, че цялата тази сфера, духовна, тя самата Библия така започва. Ама трябва да се чете. Дух и материя. Икономиката е едната ръка на едно тяло, другата е духа. А ние сега лекуваме само икономиката, да сърбаме чорбата, едната да е здрава. Не лекува с цялото тяло, когато човек се разболее, нали? Но вие казахте нещо много важно преди малко и се хващам за тези ваши думи. Като че ли никой не му пука за културата, след като поставяш хора, не които не могат да се справят с този ресор. Късмет.
аз имах един късмет. Аз знам, че и моя премиер, да речем, който беше, Борисов и Амприлит, и той не разбира от изкуство. Не е длъжен да разбира, тъй като той управлява 17-18 министерства, всяко много различно от другото. Тук целта е да имаш министър, с който да имаш договорка. Че аз няма да го подведа за нищо, че аз ще пазя авторитета на ресора, а той ще ми помага и нищо повече. Не бих искал дори да ми се бърка в работа. Но ще избереш човек, на който да имаш това доверие, което ще ти носи добрите дивиденти. Сега защо да го приеме това момче, когато той е избран от някакво читалище дойде, прекалено млад и красив. Казвате, че той не е виновен, така ли за това? Не е виновен, да, определено казвам. Но просто Кирули, как му викат напоследък този харвардски гений, трябва да си отиде. Във всички ресори той започва, а самия той възпроизвежда всеки ден глупости. И то глупости отвътре му идват. Не е пътя това. Много, още няма 100 дни. Е, минаха 100 дни. Минаха вече за бой. Знаете ли колко неща направих за 100 дни? На всичкото отгоре. Нищо не се прави, само се предписват някакви стари заслуги и някои хора. Айде да не се хвали, че в тази държава, който се похвали, яде бой. Няма признани. Какво можеше да се направи? Първо, помните ли да ви питам, нека и така да говорим за култура. Кой вкара закона за 10% от хазарта за фонд култура? И вие го вкарахте. Благодаря. Кой вкара закона за 40 милиона в българското кино в парламент като председател на комисия? Същия е отговор. Много така до кога ще караме? Един служебен министър не подписа правилника и парите пропаднаха за българското кино. От 40 милиона. Прецедент никога не е имал. Били дадени 10 милиона за детско кино. А сега в бюджет са се писали 28 милиона при закон, който е гласуван за 40 милиона. И те още не са разпределени. Питайте, много е хубаво, с колко пари почнах да управлявам бюджет на министерство? 92 милиона. Сега колко са парите? Като си отивах, сега ще ви го кажа, защото това е важно за всеки следващ министър. Когато си отивах след два мандата, аз си отивах с 180 милиона. Но в това нещо се направиха количество археология. Гледам сега да се разпада Царевец, трапезица. Мой проект беше. Арбанаси, църквата е спасена със старите стенописи. Ларгото, Червената църква, Перущица, Сексагинта, Приста, не мога да кажа в Руси. И още много-много. Кръстата казарма във Видин. Някой трябва да работи с тези пари. От 92 милиона до 180 милиона. 10 театъра са ремонтирани. Мога всеки ден да ви кажа кои са, да ги видите. Мога да ви кажа, единственото кино държавно останало от всички разпродадени Одеон, как го възстанових с мерцедесите на апаратурите. Да, всичко това се забравя. Норвежката програма при мен се започна с подписването на 20 милиона евро. Днес гледам, че някой си го присвоява. При бюджет. Колко е точно бюджет? Театрите реформа имаше. Въобще да ни си правят оглушки. При мое време, като станах министър, беше на бюджет и, така и театрите беха празни. Като има отлив на публика. Не. Изхарчваха си бюджета до август. Нямаше отлив. Направихме ги делегирани, театрите няма сега места. И как става това? Нали някой трябва да направи нещо? Сега бюджета, при този бюджет аз се справях. Не някой служебен министър. Аз взимах от ръцете някои хора с големи апетити. Свети Кирик, острова. Той беше като земеделска земя, от нея нямаше собственост. Изоставиха го военните, всичко беше съборетено. Аз почнах да правя проекти като министър, това да стане много своего рода паметник, национален паметник, един остров на изкуствата. Да махнем Аполония от центъра на Созопол, си почиват хората. Да махнем Пролет, да махнем това и всичко това. Улични художници, всичко. Вие помнихте ли този само министър? Да ви кажа колко е бюджет. Това го правихме с един бюджет малък. И всека година придърпваха от новия бюджет. С Дянков малко поработихме заради музеите, които направих 5-6 музея в България. Нови, 5-6, мога да ги броя.
по малко парички направихме 180. Днес има 344 милиона за Министерството на култура. И с това, ако не може някой да работи и да направи нещо, аз смятам, че провала е много. Но не знаете как се чувстват хората на изкуството? Изоставени. Вие самият започнахте по този начин. Аз много ми е трудно говоря за събрати интелектуалци. Те са особено на мая. Да, не се чувстват доценени, държавата ги изоставила сега след тези две години Камен COVID. Донев, това е един от малкото свободни хора. Ние чухме какво каза Камен Донев, какво да направи министър на културата. Аз също го сериозно, защото не може се да си... Единственият начин да оцелеш за тия фонд култура. Тук съм съгласен с това. Питайте ме, мене, аз през целия си живот, сега съм на 70. Колко пъти съм взел един лев и има документ за тези 70 години от фондове или от културата? Освен заплата за чужива. Нито един. Пречеше ли ми някой аз да бъда и това, което е за завиждане, защото аз почнах да завиждам, не мога да се понасям по него. При 344 милиона в културата една сфера, ти да не да създадеш има нищо. Продукта да ти е нула. Прощавайте, ама. Министър-председател много бързо трябва да вземе чоколата и да не се занимава въобще с култура. Културна дестинация на Европа. Това беше да основният приоритет на министъра на културата, да направи за 100 дни културна дестинация на Европа. Първите три месеца направих алеята на творците. Там, където ги погребаме, защото българските творци, художници, писатели, поети, нямаше место къде да го погребат. Почина Хайтов и аз тогава казах, че в как се казваше в захарна фабрика там и имаше Малашевци едно гробище, че един Хайтов не може да бъде там. Не минаха три месеца, почина Кати Паскалева. И тогава, благодаря на Общинския съвет, че ми дадаха едни бараки, имаше автобуси, спираха, дадаха ми ги към министерство, тези 4-5 декара. Първите пари, където вложих, това е тези големи български велики имена. Да има къде да прикарат остатъка от своето небитие. Господин Рашидов, вие казвате. Как това да момче... се направи? Червената църква направих перущица. Разпадаше се. Първите 6 месеца. Казвате го всичко това, защото ви е яд, че нищо не се прави в момента за културата. Ли? За това ли ги изборявате всичките тези момчето, неща? Той толкова може момчето. Ма видяхте ли как го той... защитиха от та Продължаваме промяната? Вие се хващате за едно видео селфи и ви нападнаха, обаче вас ви нападнаха, не знам дали чухте. Преди малко ви казах, аз лошо не казвам, толкова може момчето и не може. И с това трябва да съгласим. Защото все повече става смешен, ако продължава. Той каза, че ще продължава да с такива видеообръщения. Ама не може да си прави видеообръщение, така един министър. Момчето може, било ако не е министър. Било с цел за привличане на внимание всички да погледнат към културата. Помните ли един скандал да ви кажа? Вижте, никога не съм го казал. Аз да ремонтираха Балшой театър. Реших българските дни почнат от Балшой театър. Свалихме с директора един много високо поставен в тяхното политбюро руски човек, свалихме не представление, свалихме премиера, за да почне българското участие от там. И когато казах, че на голяма на сцена мултимедия ще има, ще започне с Борис Христов, не, ще започне с Георов, в средата Гена Димитрова, и аз тук как два пъти, да, ще пее Гена Димитрова. Те ме дигнаха на шише, че изпуснах думата «Ще пее Гена Димитрова». Тя за много тъп и прост и не знам, че тя е умряла. Ами хора, на мултимедия, като пуснеш Гена Димитрова да пее, какво прави? Не пее. Аз го помня този скандал, за който говорите. Как се нарича това? Ми пее и винаги ще пее. Е, това не разбират хората, че изкуството затова е вечно. Гледно ти може да те няма, но майстора ще го има. Изкуството остава. Слати Бойчев ще го има. Живеем в едно много сложно общество. Едно, че винаги са публични и много малко разбират от някои неща. Нали чухте, че ви нападнаха вас от Продължаваме промяната? Защо? Не, при мене беше подготовка. Там един сега. Защо сме се били хващали? Е алкохолик по происход и след това, че е режисьор, некъде не знам колко постановки има, му сложиха едни неща. Червената къща много помогна. Веднага се платиха на едни хора. И един служебен министър на първа линия да обясни
питат, абе ви защо сте тук? И започва една лакърдия, отзад и ми викат за 20. О, ставка! Но, народ, господин Рашидов, проблемите в културата остават. Ето Филип Аврамов, който направи този шарж с видеото на министра на културата, каза, искам 1800 лева. 1800 лева, те са толкова ниско платени, че искат такава заплата. И Филип Аврамов е един талантлив човек, разбира се. Един от големите ни таланти, реакция. Да. Сега, те всички са талантливи, всички не взимат високи заплати. Аз министри няма да си позволя да плюя, защото по-ми е хубаво да плюя министър-председател. Защото това го допуща едно правителство. Виждате, проблемите с НДК продължават. 15-16 човека с бирщина от едни хора, които като не могат си отиват. Не се подиграват с съдбата на една камара българи 8 милиона. Ви кажем, ако са по-малко, по-малко. По-малко са. Добре, още по-малко да ни става, че това е опасно. Хора, има отговорност върху живи хора. Експерименти върху живи хора е забранено. Се поиграеме с живота на хората ли? Ами при тях ли почна да се увеличиха? Ток, хляб, олио, каквото беше там? Всичко. Инфлация. Как го изтърваха? Една година един си правеше шоу, не може да се направи правителство, няма бюджет държавата. И сега те от имат такъв народ, вероятно първи ще напуснат коалицията. А течеше инфлацията, ако не забелязахте тогава. Вървеше бавночко. Няма правителство, няма държавници, всичко изгърмя наведнъж. А тая есен, те са на етап, тая война, то е COVID. Реално, мислиме ли, че ние няма да измръзнем тази? Аз днеска мисля да сложа някакви там климатици или кола алтернатива. Няма да има газ. Много просто, аз го казвам просто. Не прави никакви хъбове, аритметки. Газ няма да има. Ще бъдем наказани. Защото сме като пуделите. Всяка манджа ми роди, от всеки да джав, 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 ние първи. Не бе, ритът са големите атове. Стой малко настрани и си имай позицията. Никой не ти пречи. И аз съм против войната. Как да го разделя? Имам руски орден за заслуги, имам и украински орден за заслуги. А кажете сега как да стане. И тук става въпрос за култура. И двата ли да ги правим? Да, за култура са. По-разумно, спокойно, пак да си имаме позиции. Да, не обичам това, което става. Да бъдем неутрални, това ли казвате? Може ли да бъдем неутрални? Дал съм и пари към БАН, чест прави на Българската академия на науките. Първи тръгнаха да събират средства от академици, член-кореспонденти, да помогнат. Първи бяха, въпреки че те минаха в тишина. Нали, някой, ако дал 50 лева, веднага почват медиите, така, вие, браво. Не бе, там даваха по 1000 лева хората, 2000, събраха хубави пари. Да помогнат. Финални думи, не винаги, трябва да финално е това. Не винаги скромността краси човека. И казвате, министра не е виновен, трябва ли да си подаде оставката според вас заради това? Всеки трябва да говори само за това, което е негово, защото аз от днес няма да позволя никой това, което аз съм направил, да си позволява да го приватизира. И как така? 10 години живота ми мина едни доста сериозни дивоти. Едва сега с други очи гледам остана. 10 години едни соросоиди събраха заради една червена къща да ми викат под прозорците. Аз сега да им проста да ми снимат всичко, което правих въпреки всичко. Благодаря. Не, всеки ще отчете себе си това, което е успял да направи. Ако не е успял да си отива, не е задължително. Благодаря ви, до нови срещи. Вежди Рашидов пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.